Какви са ползите от суроватъчна протеинна добавка? Здравейте, аз съм Костин Зашев от Strong by Science и днес ще говорим за ползите на суроватъчна протеин. Суроватъчна протеинна добавка има ползи в 5 основни направления. В това видео ще поговорим за всяко едно от тях. Първа полза. Консумацията на протеин в комбинация с тренировки с тежести увеличава мускулната маса. Основният начин, по който суроватъчен протеин помага за изграждането на мускулна маса, е чрез предоставяне на градивните блокове на мускулната маса, а именно аминокиселините. Аминокиселините биват заменими и незаменими. Суроватъчен протеин съдържа и двата типа. Някои от незаменимите аминокиселини са онези аминокиселини, които повишават мускулно-протеиновия синтез. Мускулно-протеиновият синтез представлява процесът на изграждане на нова мускулна тъкан. Проучванията показват, че суроватъчният протеин е особено ефективен по отношение на изграждането на мускулната маса при хора, трениращи с тежести. Тези ползи обаче изчезват, когато консумацията на протеин достигне необходимото за повечето хора количество, което да удовлетворява дневните им нужди. Това в повечето случаи е около 1,6 грама на килограм тегло и означава, че допълнителна консумация на протеин под формата на добавка ще е излишна, ако това количество е набавено чрез храната. Това означава, че ако консумирате достатъчно протеин от качествени източници, като месо, риба, млечни и яйца, допълнително количество приет протеин под формата на добавка едва ли ще донесе каквито и да е ползи. Втората голяма полза е, че консумацията на суроватъчен протеин увеличава метаболизма. В друго видео сме говорили за термичният ефект. Той представлява количеството енергия, което нашия организъм изразходва за усвояването на дадения нутриент. Термичният ефект на протеините е най-висок от всички хранителни вещества. Между 20 и 30% от калориите му отиват за неговото усвояване. Изследванията показват, че хората, консумиращи високопротеинови диети, водят до увеличаване на метаболитното ниво с до 100 калории на ден. Под високопротеинови диети разбирате такива диети, при които консумираното количество протеин е между 20 и 30% от общите калории. С други думи, хората, които консумират високопротеинови диети, ще изгарят до 100 калории на ден допълнително количество енергия без нищо да правят, само заради това, че ядат повече протеин. Трета полза. Консумацията на протеин потиска апетита. Най-важното свойство на протеините по отношение на отслабването е способността им да редуцират апетита и да предизвикват спонтанно намаление в калорийния прием. Протеинът има най-голямата засищаща стойност, като максималната стойност, при която се наблюдава най-голямо засищане, е около 1,8 грама на килограм тегло. Някои изследвания показват дори, че увеличението на протеиновия прием води до по-малко върнати килограми след приключване на диетата. Четвърта полза. Консумацията на протеин по време на диети запазва мускулната маса и предотвратява намаляването на метаболизма. Всъщност, ако има нещо, което е супер ефективно в това да ви помага да задържате мускулната си маса по време на диети, това е да приемате достатъчно протеин. Редица са изследванията, които показват, че хората, които не консумират достатъчно протеин по време на диети, губят мускулна маса. Обзор върху изследвания за влиянието на консумацията на протеин върху телесната композиция показва, че хората, които консумират достатъчно протеин, отслабват, задържайки мускулната си маса и увеличавайки ситостази, като едновременно с това горят повече калории за храносмилането на храната. В петата полза ще обобщим всички други ползи, здравословни ползи, от прием на суроватъчен протеин, които се срещат в научната литература. Някои изследвания показват, че допълнителен прием на суроватъчен протеин на добавка води до подобряване на кръвното налягане и функцията на сърдечно-съдовата система, не само при здрави хора, но и при хора с наднормално тегло и затлъстяване. Други изследвания показват, че консумацията на суроватъчен протеин от хора, страдащи от диабет тип 2, води до положително влияние по отношение на кръвната захар. Редица проучвания показват и редуциране на нивата на депресия и стрес при хора, консумиращи протеинови добавки. Някои експериментални изследвания с животни, както и някои епидемиологични изследвания, показват и положителен антитуморен ефект от консумацията на суроватъчен протеин при някои видове рак. Други пък показват благоприятен ефект при хора, страдащи от хепатит и СПИН. Редица са изследванията, които потвърждават ползите от прием на суроватъчен протеин върху костното здраве и риска от остеопороза. Ако трябва да обобщим всичко казано до тук, суроватъчен протеин има 5 основни направления от ползи. Първата полза е, че консумацията на суроватъчен протеин в комбинация с тренировка с тежести води до увеличаване на мускулната маса. Разбира се, тези ползи изчезват, ако консумацията на протеин от храната е достатъчна. Втората полза е, че консумацията на протеин увеличава метаболизма, а хората, консумиращи високопротеинови диети, изгарят до 100 калории повече на ден. Третата полза е, че консумацията на протеин потиска апетита. Протеин е най-силното засищащо хранително вещество до достигане на необходимото за деня количество. Четвъртата полза е, че консумацията на протеин по време на диети запазва мускулната маса и предотвратява забавянето на метаболизма.
В петата полза пък обобщихме всички други здравословни ползи от консумацията на сурватъчен протеин, които се срещат в научната литература. Това беше от нас за днес. Ако искате да имате още достъп до качествени и проверена информация в света на фитнес и храненето, да ни последвате страницата и ще се видим пак.